Институти на християнската религия от Жан Калвин. Книга 4, глава 10. За властта за създаване на закони. Жестокостта на папата и неговите привърженици в тираничното потискане и унищожаване на душите. Църковните закони и традиции, съвестта на християнина пред Бога. Основният въпрос сега стигаме до втората страна на властта, която според нашите противници се състои в създаването на закони, от който източник са произлезли неизброими човешки традиции, смъртоносни капани за нещастните души. Защото те са толкова усърдни, колкото и книжниците и фарисеите да налагат на останалите товари, които те самите никога не носят. Според Матей, глава 23, стих 4 и Лука, глава 11, стих 46. На друго място показах в книга 3 от институтите на християнската религия, в глава 4, раздел 4-7, колко жестока и пагубна е тяхната доктрина за изповедта. В други закони не е толкова явно извращението, но дори у нези, които изглеждат поносими, всъщност тиранично потискат съвестта. Да не споменавам за начина по който те опоручават поклонението към Бога и си присвояват Неговите права, защото Той е единственият истинен законодател. Темата на настоящото изложение е Дали църквата има закон на власт да налага закони върху съвестта. Тук не засягаме въпросите на обществения трет, а единствено проблема за истинското поклонение към Бога, според постановените от Него наредби и как да запазим ненакърнена духовната си свобода по отношение на нашия Създател. Обикновенно, човешки традиции се наричат всички наредби и предписания относно поклонението към Бога, които хората са постановили без основа в авторитета на Неговото Слово. Ние възразяваме против тях, а не срещу свещените и полезни правила на Църквата, които запазват дисциплината, приличието и мира. Нашата цел е да обоздаем тираничната власт над душите, незаконно установена от онези, които се смятат за пастири на църквата, но всъщност са нейните най-жестоки убийци. Те казват, че законите, които прокарват са духовни, за душата, и твърдят, че са необходими за вечният живот. Но, както отбелязах вече, това е посегателство над принципите на Христовото царство – така се потиска и унищожава свободата, която той е дал на съвестта на вярващите. Няма да се спирам на нечестието, с което, за да наложат своите закони, те заявяват, че от тях проистичат упрощение на греховете, праведност и спасение, и следователно цялата религия и благочестие се състоят в тях. Това, което твърдя е, че не трябва да се налагат задължения върху съвестта относно неща, за които Христос е дал свобода на човешката съвест, а ако тя не е свободна, както преди показахме в книга 3, глава 19, не може да е в мир с Бога. Те трябва да признаят Христос, нашият Избавител и Спасител, за своя единствен Цар и да бъдат управлявани от единствения закон на свободата. А именно, святото слово на благовестието, ако искат да запазят благодата, която едно време са приели в Христос. Не трябва да са огнетявани под робския рем, не трябва да са оковани във вериги. Римските наредби заробват съвестта. Наистина, тези солоновци си въобразяват, че техните наредби са закони на свободата, приятно иго, леко бреме. Но кой не вижда, че това е лъжа? Наистина, самите те не чувстват товара на своите собствени закони. Отхвърлили всеки страх от Бога, те уверено и постоянно пренебрегват и своите закони, и Божиите закони. Но хората, които поне малко са загрижени за спасението си, не се чувстват свободни, докато са хванати в тези примки. Виждаме какво благоразумие показва Павел в тези неща, като не си позволява да налага никакви окови по отношение на каквото и да било, и то с основание. Той е предвиждал как ще бъде наранена човешката съвест, ако нещата, относно които Бог ни е дал свобода, се налагат като задължителни. Обратното, едва ли е възможно да изброим всички наредби, които тези хора са наложили под заплахата от вечна смърт и които налагат най-строго като необходими за спасението. И докато много от тях са трудни за изпълнение, взети заедно са непосилни, толкова голям е товарът. И тогава как хората, върху които лежи тази тежка планина, да не се измъчват и тързаят от страх и безпокойство? Затова моето намерение тук е да опровергая и да отхвърля тези наредби, които са въведени с цел да заробят вътрешно съвестта пред Бога и да наложат религиозни задължения, привидно съдържащи неща необходими за спасението. Естеството на съвестта Много хора са объркани, защото могат да разграничат добре между това, което се нарича Външен съд и Съда на съвестта. Според книга 3, глава 19, раздел 15 от Институти на християнската религия. Нещо повече, трудността нараства и поради заявеното от апостол Павел изискване за покорство към управителите. Не само поради страх от гнева, но и заради съвестта четем в Римляни глава 13, стих 5, от което следва, че обществените закони задължават също и съвестта. Но ако е така, тогава нищо от това, което казахме в предишната глава за духовното управление и което възнамеряваме да изложим в тази глава, не може да е вярно. За да решим тази трудност, на първо място трябва да обясним какво означава съвест. Определението трябва да се извлече от етимологията на думата, когато хората със своят ум и интелект придобиват познание за нещата и се казват, че знаят, за това се използват думите наука или познание. А когато в допълнение имат и усещане за Божия съд, като свидетел, който не им позволява да крият своите грехове, но ги довежда като престъпници пред Съдийския престол, това усещане се нарича съвест. Защото тя е нещо като посредник между Бога и човека, като не позволява на човека да потиска това, което знае вътре в себе си, но го преследва, докато го доведе до изобличение. Именно това има предвид Павел, когато казва, че съвестта свидетелства, а помислите им или ги осъждат в спор помежду си, или ги оправдават. Според Римляни, глава 2, стих 15. Следователно, в човека съществува просто познание, което е скрито. И така усещането, което призовава човека пред Божият съдийски престол, е поставено над него като стражда наблюдава и съзира всички наши тайни, за да не остане нищо погребано в тъмнина. От тук и старата поговорка Съвестта е като хиляда свидетели. По тази причина Петър също използва настоятелната му оба към Бога на една чиста съвест, според Първо Петрово глава 3 стих 21 за спокойствието на ума, когато уверени в Христовата благодат, ние смело представяме себе си пред Бога. Авторът на посланието към евреите казва, че вече нямаме съвест за грехове, че сме свободни или оправдани, така че грехът вече не ни осъжда. Евреи, глава 10, стих 2. Робството и свободата на съвестта Следователно, както делата се отнасят до хората, така съвестта е насочена към Бога, така че добрата съвест не е нищо друго, освен вътрешна чистота и правда в сърцето. В този смисъл Павел казва, че целта на това поръчение е чисто сърдечна любов от добра съвест и нелицемерна вяра. Според първоти му те е глава 1 стих 5. След това в същата глава той показва колко много тя се различава от ума, като заявява, че някои, като са отхвърлили чистата съвест, са отпаднали от вярата според Първо Тимотей, глава 1, стих 19. Защото с тези думи той свидетелства, че съвестта е вътрешна склонност към поклонение към Бога, искрено желание за благочестив и свят живот. Наистина, понякога съвестта се свързва и с ближните, както в думите на Павел. «Затова и аз се старая да имам винаги непорочна съвест и спрямо Бога, и спрямо човеците», според Деяния на апостолите, глава 24, стих 16. Това е казано, защото благословенията на добрата съвест се изливат и достигат хората, но в истинския смисъл на думата съвестта е насочена към Бога. Следователно, може да се каже, че един закон обвързва съвестта тогава, когато просто задължава човека, без да се отнася за човешките взаимоотношения или без да има предвид хората. Например, Бог ни заповядва не само да пазим ума си непорочен и чист от всяка поход, но ни забранява непристойни думи и поведение. Моята съвест е задължена да спазва този закон, дори да няма други хора по земята. Така онзи, който се държи невъздържано, не само се грешава, като дава лош пример на своите братя, но е и осъден в съвестта си пред Бога. Има и друго правило относно нещата, които сами по себе си нямат морална стойност. Защото трябва да се въздържаме от тях тогава, когато предизвикват съблазън, но със свобода на съвестта. Така Павел казва за идоложертвеното. Ако някой ви каже, това е било принесено в жертва, не я ще, заради този, който ви е известил и заради съвестта. Съвест, казвам, не твоята, а на другия. Четем в 1 Коринтини, глава 10, стихове от 28 до 29. Вярващият ще извърши грях, ако продължава да яде такова месо, след като е предупреден но колкото и да е необходимо въздържанието заради брата, както заповядва Господ, съвестта не престава да бъде свободна. Виждаме как законът, макар да обвързва външното действие, оставя съвестта свободна. Съвестта по отношение на човешките и папските закони Бог е единственият законодател. Значението на човешките закони за съвестта сега нека да се върнем на човешките закони. Ако те са създадени с цел да ни наложат религиозни задължения, като че ли тяхното спазване е необходимо само по себе си, ние казваме, че това задължение върху съвестта е незаконно. Нашата съвест не е насочена към хората, а към Бога. От това идва общоприетото разграничение между Външния съд и Съда на съвестта когато целият свят е бил обгърнат в непрогледния мрак на невежеството, все пак остава да блещука този малък лъч светлина, се признатият факт, че съвестта превъзхожда всички човешки присъди. Макар, че това, което е било признавано на думи, след това е нарушавано на дело, все пак Бог е благоволил дори тогава да съществува свидетелство за свободата, като е избавил съвестта от човешката тирания. Но все още не сме обяснили трудността, която произлиза от думите на Павел. Защото ако трябва да се покоряваме на владетелите не само поради страха от наказание, но и заради съвестта, от това би следвало, че законите на владетелите господстват над нашата съвест. Ако това е вярно, същото се отнася и за църковните закони. В този случай първо е необходимо разграничение между общото и конкретното. Макар че отделните закони нямат власт над съвестта, все пак сме задължени от общата Божия заповед, която ни заповядва да се покоряваме на управителите. И именно това е в основата на заявеното от Павел, че управителите трябва да бъдат почитани, защото те са поставени от Бога. Според Римляни, глава 13, стих 1. В същото време той не твърди, че законите налагани от тях се прилагат за вътрешното управление на душата, тъй като навсякъде прогласява, че поклонението към Бога и духовният принцип за праведен живот превъзхождат всички човешки постановления. Друго, което заслужава да се отбележи и което е следствие от това, което вече казахме, е, че човешките закони, било налагани от управителите или от църквата, трябва да се спазват. Говоря за онези, които са праведни и добри. Но самите те не задължават съвестта, защото необходимостта да бъдат спазвани е свързана с общата цел и не се състои в конкретните заповядани неща. Но съвсем различен е случаят с законите, които въвеждат нова форма на поклонение на Бога и ни задължават в неща, относно които ни е дадена свобода. Църквата няма право да установява произволни наредби за обвързване на съвестта. Такива са в наши дни църковните наредби на папството, които се представят за част от истинното и задължително поклонение към Бога. Но тъй като са неизброими, те представляват безброй вериги за връзване и оковаване на душата. Макар че вече говорихме накратко по този предмет, когато обяснихме закона в книга 3, глави 4 и 5, тъй като е по-уместно да разгледаме детайлно този въпрос в настоящото изложение, сега ще се постарая да направя възможно най-доброто обобщение. Ще пропусна темата за тиранията на лъжеепископите, които си присвояват правото да проповядват каквото пожелаят, тъй като вече го разгледах в пълнота, но ще разгледам подробно властта за налагане на закони, която те си присвояват. И така, предлогът на основата, на който нашите лъжи епископи обременяват съвеста с нови закони, е, че Господ ги е поставил за духовни законодатели и им е поверил управлението на църквата. Затова претендират, че всяко нещо, което нареждат и заповядват, трябва задължително да бъде спазвано от християнският народ и че който нарушава техните заповеди е провинен в двойно непокорство – и към Бога, и към църквата. Със сигурност, ако бяха епископи, бих им дал някаква власт в тези неща. Не толкова, колкото те искат, но колкото е необходимо за правилното управление на църквата. Но тъй като те не са това, за което искат да се смятат, е неоправдано да им се приписва каквото и да е било, колкото и малко да е то. Но тъй като и за това говорихме на друго място, за сега нека да допуснем, че им принадлежи всяка власт, която по право принадлежи на истинските епископи, и въпреки това отричам, че те са били поставени над вярващите като законодатели, които да определят правилата за живот или да задължават повереното им паство да спазват техните постановления. Те нямат право да настояват, че всичко, което измислят, без да има своето основание в Божието Слово, трябва да се спазва от Църквата като задължително. Тъй като такава власт не е била позната на апостолите и често е отричана на църковните служители от самият Господ, очудвам се как някои са се осмелили да си я присвоят и как дръзват да я защитават в наши дни, без да имат такъв пример от практиката на апостолите и против явната Божия забрана. Произволното властване е незаконно посегателство върху Божието Царство. В своя закон Господ е охванал всичко, свързано с съвършените правила на живота и не е оставил на хората нищо за добавене към обобщението, дадено там. И това е направено по две причини. Първо, тъй като праведното поведение се състои в подчинението на всички наши действия на Божията воля като Мерило, да признаваме единствено Него като господар на нашия живот и второ, за да ни покаже, че той изисква преди всичко покорство. По тази причина Яков казва, който одумва брат или съди брат си, злослови закона и съди закона. Само един е законодател и съдия, който може да спаси и да погуби. Яков глава 4 стихове 11 и 12. Така Бог обявява, че Негово изключително право е да ни управлява чрез Своите закони. За това говори и Исаия, макар и по-неясно. Господ е наш съдия. Господ е наш законодател. Господ е наш цар. Той ще ни спаси. Четем в Исаия, глава 33, стих 22. И двата пасажа свидетелстват, че властта над живота и смъртта принадлежи на Него, който има власт над душата. Яков съвсем ясно заявява това. Никой човек не може да си присвоява тази власт. И двата пасажа свидетелстват, че властта над живота и смъртта принадлежи на него, който има власт над душата. Яков съвсем ясно заявява това. Никой човек не може да си присвоява тази власт. Следователно Бог, на когато принадлежи властта да спасява и да погубва, трябва да бъде признат за единствен цар на душите. Или и той е наш цар и съдия, законодател и спасител, както казва Исаия. Когато напомня на пастирите за техния дълг, Петър ги увещава да хранят стадото без да го над наследството, според Първо Петрово, глава 5, стихове 2 и 3, като думата наследство се отнася за общността от вярващи. Ако разсъдим, че е незаконно да приписваме на човека това, което Бог заявява, че принадлежи само на него, ще видим, че това напълно изключва властта, искана от унези, които желаят да се заемат с уредбата на църквата без одобрението на Божието Слово. Насоки за определяне, кои човешки наредби са неприемливи. Тъй като целият въпрос се основава на това, че Бог е единственият законодател и е незаконно за хората да си присвояват тази чест, ще бъде уместно да имаме предвид двете причини, поради които Бог запазва това единствено за себе си. Първата причина е, че за нас Неговата воля е съвършеното правило за всяка праведност и святост – и следователно в познанието за нея ние имаме съвършено правило за живота. Другата причина е, че когато става въпрос за правилния начин на поклонение към Него, трябва да се покоряваме единствено на Него, да зависим единствено от Неговата воля, единствен Той да има власт над нашите души. Когато имаме предвид тези две причини, лесно ще отсъдим кои човешки наредби са противни на Господното Слово. Към тях можем да отнесем всички наредби, които са добавени към истинското поклонение на Бога и изпазването им е налагано върху съвестта като неотменно задължение. Затова нека винаги да преценяваме според този стандарт, ако искаме да имаме сигурен критерий, който няма да ни позволи да се отклоним. Първата причина е използване от Павел в посланието към колосианите срещу лъжеапостолите, които се опитват да налагат нови бремена върху църквите. Втората причина той използва по-често в посланието към галатяните при подобен случай. Така в посланието към колосяните той твърди, че не трябва да следваме човешко получение относно истинското поклонение към Бога, защото сам Господ ни е дал пълното и истинно получение относно поклонението. За да докаже това, в първата глава апостолът заявява, че в благовестието се съдържа всяка мъдрост, необходима за усъвършенстването на Божия човек в Христос. В началото на втората глава той казва, че всички съкровища на мъдростта и знанието са скрити в Христос и от това заключава, че вярващите трябва да внимават да не бъдат заблудени и отклонени от Христовото стадо чрез безсмислени философии според човешки постановления и предания. Четем в Колоссяни глава 2 стих 8. В края на главата той още по-решително осъжда всяко произволно богослужение, т.е. лъжливите начини на поклонение, които хората сами измислят или приемат от други хора, и всички постановления относно поклонението към Бога, които те си позволяват да налагат сами. Следователно, ние заявяваме, че всички наредби, за които се твърди, че поклонението към Бога се крепи върху тяхното спазване, са нечестиви. Пасажите в посланието към галатяните, в които той настоява, че върху съвестта не трябва да се поставят вериги, защото трябва да бъде управлявана единствено от Бога, са достатъчно ясни, особено в пета глава, стихове от 1 до 12. За това е достатъчно да се позовем на тях. Църковните наредби, които постановяват церемонии в поклонението, са тиранични, произволни и противни на писанието. Съгласно споменатите до сега принципи, римските наредби трябва да бъдат отхвърлени. Но за да изясним въпроса по-цялостно чрез примери, ще бъде уместно преди да продължим да приложим това учение към нашето време. Ние смятаме, че наредбите, които те наричат църковни и чрез които папата с подчинените си служители обременява църквата, са гибелни и нечестиви. Докато нашите противници ги защитават като свещени и полезни. Съществуват два вида наредби. Едните свързани с церемониите и ритуалите, а другите по-специално с дисциплината. Имаме ли основателна причина да отхвърляме и двата вида? Определено по-основателна, отколкото бихме желали. Първо, не твърдят ли самите им създатели, че самото естество на поклонението към Бога се съдържа в тях? Не е ли единствената цел на техните церемонии да се покланят на Бога чрез тях? И това не става просто поради заблудата на невежите тълпи, а с одобрението на онези, които изпълняват учителското служение. Сега не говоря за чудовищните мерзости, чрез които те оскверняват всяко благочестие, но те не биха смятали за такова ужасно престъпление грешката в древните традиции, ако не подчиняваха поклонението към Бога на своите измислици. И след като Павел заявява, че е нетърпимо законното поклонение към Бога да бъде подчинено на човешката воля, грешим ли ние, че не можем да търпим това в наши дни? Особено, когато ни налага да се покланяме на Бога според първоначалните учения на този свят. Нещо, което Павел определя като враждебно на Христос. Според Колосяни, глава 2, стих 20. От друга страна, всички знаем колко строго обвързват и задължават съвестта да спазват всичко, което те постановят. Когато се противим на това, ние сме в единомислие с Павел, който не допуска съвестта на вярващите да бъде поробена от хора. Папските наредби отричат Божия закон. Най-отрицателното последствие обаче е, че след като веднъж религията започне да се основава на човешки измислици, това извращение незабавно е последвано от мерската поквара, за която нашият Господ околява фарисеите, че престъпват Божията заповед чрез своите предания. Четем в Матей глава 15 стих 3. Аз не желая да споря с нашите законодатели с мои собствени думи, нека да спечелят спора, ако могат да се оправдаят срещу обвинението на самия Христос. Но как да стане това, след като те смятат за неизмеримо по-голямо нечестие да не се изповядат пред свещеник поне веднъж в годината, отколкото да я прекарат в най-срамни грехове? Да са умърсили езика си с парченце месо в петък, отколкото да умърсяват всеки дневно тялото си с блудство? Да се трудят честно с ръцете си в ден, посветен на някой от техните светии, отколкото постоянно да участват с всичките си телесни части в най-големи престъпления. Свещеникът да бъде свързан с една жена в законен брак, отколкото въвлечен в хиляди прелюбодейства. Да са прекъснали обещано поклоническо пътуване, отколкото да са нарушили всяко обещание. Да не даряват разточително за чудовищния, излишен, безполезен разкош на църквите, отколкото да дават на бедните в техните нужди да отминат някой идол без да му дадат почет, отколкото да се отнесат към целия човешки род оскърбително. Да не мърморят дълги, безсмислени изречения в точно определено време, отколкото никога да не съставят една смислена молитва. Какво означава да престъпват Божието Слово чрез традициите, ако не да препоръчват Божиите постановления формално, но усърдно и настойчиво да изискват строго покорство на техните собствени постановления, като че ли в тях се съдържа цялата сила на благочестието. Докато оправдават със дребнави обяснения нарушаването на Божият закон, наказват със затвор, изгнание, клада или меч най-малкото нарушение на някое от техните постановления не са сурови и непреклонни срещу Божиите противници, но до крайност преследват с неумолима омраза онези, които мразят самите тях. И така учат всички, които поради невежеството си са държани в робство, че по-скоро ще позволят целият Божи закон да бъде унищожен, отколкото да бъде нарушена и една и от това, което те наричат църковни постановления. Поначало е тежко престъпление, когато човек обвинява, съди и осъжда своя ближен за незначителни дела, за които според Божието решение ни е дадена свобода. Но сега, като че ли това е малко зло, тези слаби и жалки първоначални учения на този свят, както Павел ги нарича в своето послание към галатяните в глава 4 стих 9, се смятат за по-ценни от Божиите небесни слова. Този, който е оправдан за прелюбодейство, е осъден за ядене на месо. А на когато е позволено да блудства, му е забранено да се жени. Наистина, точно това е резултатът от това изопачено покорство, което отвръща хората от Бога, а ги обвързва към човека. Римските наредби са безмислени и безполезни. Тези наредби имат два други недостатъка, които ние не одобряваме. Първо, те предписват правила до голяма степен безполезни, а понякога дори нелепи. И второ, поради голямото им множество, благочестивата съвест е огнетявана и връщана към някаква форма на юдаизъм, и така се привързва към сенките, че не може да достигне до Христос. Знам, че моето твърдение, че са безполезни и нелепи, едва ли ще бъде прието от плътската мъдрост, за която те са толкова приятни, че църквата изглежда напълно обезличена когато те бъдат отнети. Но Павел казва точно това, че те наистина имат вид на мъдрост в произволно богослужение и смирение и в нещадене на тялото. Според Колосяни, глава 2 стих 23, едно много полезно увещание, което никога не трябва да забравяме. Според неговите думи, човешките предания ни заблуждават чрез привидна мъдрост. На какво се дължи това измамно действие? Именно защото са измислени от хора, човешкият ум разпознава в тях това, което му е присъщо, и когато го разпознае, ги приема по-охотно от всяко друго нещо, което съответства в по-малка степен на неговата суета, колкото полезно и добро да е. Второ. Те изглеждат като подходящо обучение в смирение, тъй като чрез тях човешкият ум пълзи по земята под техният хомот и така имат и друга привлекателна сила. Накрая, тъй като привидно обоздават похота на плътта и я покоряват чрез строгостта на въздържанието, на пръв поглед изглежда, че са мъдро измислени. Но какво казва Павел за всичко това? Не сваля ли той тези маски, за да не би обикновените хора да бъдат заблудени чрез измама? След като е счел за достатъчно да ги обори, като ги нарича човешки измислици, той не се занимава повече с опровержението им, показвайки, че нямат стойност. Защото знае, че всяко измислено поклонение в църквата е осъдено и колкото е по-приятно за човешкият ум, толкова повече следва да е подозрително за вярващите. Защото знае, че тази лъжлива показност на външно смирение се различава до такава степен от истинското смирение, че лесно може да бъде разпозната. И накрая, тъй като знае, че това обучение няма повече стойност от което да е телесно упражнение, той желае самите неща, които препоръчват човешките предания на невежите, да бъдат смятани от вярващите като тяхно опровержение. Техните тайнства са пародии. Затова в наши дни не само неукият човек, но и всеки, който притежава светска мъдрост, е запленен от блясъка на церемониите, а лицемерите и наивните жени не могат да си представят нещо по-добро или красиво. Но онези, които внимателно изследват и оценяват стойността на тези церемонии според изискванията на благочестието, знаят, първо, че са безполезни и без стойност. Второ, те са измамни и заблуждават очите на зрителите със суетни театрални представления. Говоря за онези церемонии, които римските учители определят като велики тайнства, докато ние от опит знаем, че са най-обикновени пародии. Не е странно, че техните автори стигат до там, че заблуждават себе си и другите с произволни безмислици, защото са заимствали от части от басните и фантазиите на езичниците и отчасти части безразсъдно подражават на древните ритуали на Моисеевият закон, с които вече нямаме нищо общо, както нямаме нищо общо с жертвоприношенията на животни и други подобни неща. Със сигурност и да нямаше друго доказателство, никой човек не би очаквал нищо добро от такава произволна разнородна смесица. И самият предмет ясно показва, че самите церемонии нямат друго предназначение, освен да заблуждават хората, вместо да ги учат. По същия начин лицемерите отдават особено значение на онези нови канони, които извращават дисциплината, вместо да я съхраняват в автентичният ти вид, но едно повнимателно изследване ще покаже, че те не са нищо друго, освен безплътен и мимолетен призрак на дисциплина. Поради безмисленото им натрупване, наредбите на Римската църква се превръщат в юдейско бреме върху съвестта. Да разгледаме вторият недостатък. Очевидно е за всички, че церемониите, които се натрупват една върху друга, нарастват до такова множество, че е невъзможно да бъдат търпяни в Християнската църква. Затова и в тях се вижда страшна смесица от юдоизъм, а други наредби се оказват смъртоносен капан за благочестивите умове. Августин изразява своята тревога, че по негово време Божиите заповеди се пренебрегват, а суеверието е до толкова разпространено, че този, който ходи Боз в неделя е порицаван по-сурово от онзи, който се напива до несвяст. Той се оплаква, че църквата, която Бог в милостта си желая да бъде свободна, е така потискана, че положението на юдеите е по-търпимо. Ако този свят човек се появи в наши дни, с какви ли думи ще опише сегашното робство? Защото броят е десетократно по-голям и всяка йота се спазва стократно по-строго от това. Това е обичайното явление. Когато тези покварени законодатели завземат властта, не престават да издават заповеди и забрани, докато стигнат всяка крайност в жестокостта си. Павел го описва най-красноречиво, когато казва «Ако сте умрели с Христа относно първоначалните учения на света, то защо, като че ли живеете в света, се подчинявате на постановления, като «Не се докосвай, не вкусвай, не пипай»? Четем в Колусяни, глава 2, стихове от 20 до 21. Защото макар, че гръцката дума «хаптестеи» означава едновременно «ям» и «докосвам», тук тя несъмнено е взета в първия смисъл, за да няма излишно повторение. И така, тук апостолът дава ярко описание за начина, по който действат лъжи апостолите. Това е начинът, по който се заражда суеверието. Те забраняват не само да се яде, но дори да се хапва. След като постигнат това, забраняват дори да се вкусва. Ако хората приемат и това, обявяват за незаконно дори докосването с пръст. Ритуалите трябва да изявяват Христос, не да го скриват. Ние с основание осъждаме тази тирания в човешките наредби, вследствие на която нещастната човешка съвест е прекомерно измъчвана с безброй постановления и с ненужна строгост. На друго място говорихме за каноните, отнасящи се за дисциплината, по-горе в раздел 12, също и глава 12. -та. Но какво да кажа за церемониите, следствието от които е, че почти погребваме Христос и се връщаме към юдейските преобрази? Августин заявява: Нашият Господ Христос събра в едно общността на своят нов народ чрез тайнствата, много малко на брой, най-превъзходни по своето значение, най-леки за спазване. Трудно е да се изрази колко голяма е разликата между тази простота и огромното количество и многообразие на ритуали, в които църквата е впримчена в наши дни. Знам за лукавството, с което някои коварни хора оправдават това извращение. Те казват, че сред нас мнозина са толкова невежи, както множеството сред израелтяните и заради тях е въведено това обучение, което не е задължително за по-силните, но все пак те не трябва да го пренебрегват, като виждат, че е полезно за по-слабите братя. Аз отговарям, че ние знаем какво е нужно за немощта на братята, но от друга страна възразяваме, че начинът за обучение на слабите не е да ги погребваме под множество ритуали – Небезоснователна причина Бог прави разграничение между нас и богоизбраният народ на Израил, които е учил като деца чрез външни белези и преобрази, а нас по-просто без такава външна показност. Павел казва, Докато наследникът е малолетен, е под надзиратели и настойници, четем в Галатяни, глава 4, стихове от 1 до 3. Това е било състоянието на евреите под закона. Но ние сме като възрастни, които не са под контрола на надзиратели и настойници и нямат нужда от първоначално обучение за деца. Бог определено е предвидил какви хора ще има в своята църква и по какъв начин трябва да бъдат управлявани. И така, той прави разграничение между евреите и нас по описания вече начин. Следователно, безсмислено е невежите да бъдат обучавани чрез възстановяване на юдаизма, който Христос е отменил. Самият Христос изразява тази разлика между старозаветния и новозаветен Божи народ, когато казва на Самарянката «Иде час и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и истина». Четен в Йоанн, глава 4, стих 23. Без съмнение винаги е било така, но новите поклонници се различават от старите в това – че докато при Моисей духовното поклонение към Бога е било в сянка и обвързано с много ритуали, сега те са отменени и поклонението е упростено. Затова онези, които не виждат тази разлика, нарушават реда установен и потвърден от Христос. Означава ли това, че необразованото простолюдие не се нуждае от никакви ритуали като помощ за тяхното невежество? Не казвам това, защото смятам, че такава помощ би била особено полезна – но твърдят, че тяхното предназначение е да изобрази, а не да скрие Христос. Затова Бог определя малко наброй ритуали, които не са сложни и трудни за изпълнение, за да изобразят присъстващия Христос. На евреите са дадени повече ритуали, за да изобразяват отсъстващия Христос. Като казвам отсъстващ, нямам предвид по отношение на власт, а в начина на изразяване. Следователно, за да осигурим дължимата умереност, трябва да се придържаме към следното. Да бъдат лесни за изпълнение, да запазим ограниченият им брой и смисленото им значение, което се състои в яснотата. Да споменавам ли, че днес не е така? Очевидно е за всеки. Извращение на ритуалите смятани за умилостивителни жертви тук не казвам нищо за гибелните възгледи, че чрез церемониите се извършват умилостивения на Бога, чрез което се прощават греховете и се осигуряват праведност и спасение. Догми, които се внушават на хората и заслепяват умовете им. Някой би възразил, че неща, които сами по себе си са добри, не могат да се опоручат от такива заблуди, защото подобни грешки се допускат и в действия и изрично заповядани от Бога. Но няма нищо по-непристойно от дела, измислени по човешка воля, да им се приписва такава стойност, че да се приемат като средство за вечен живот. Делата заповядани от Бога получават награда, защото самият Законодател ги приема като белези на покорство. Но те нямат стойност поради собствено достоинство или заслуги, а поради това, че Бог цени високо и благоволява в нашето покорство към Него. То говоря за онова съвършенство на делата, което Бог заповядва, но хората не изпълняват. Делата на закона са прияти единствено поради незаслужената Божия благодат, защото покорството е немощно и непълно. Но тъй като тук не разглеждаме каква е ползата от делата без Христос, нека да пропуснем този въпрос. Отново повтарям като част от настоящата тема, че всяка заслуга, която делата имат, те я имат единствено от гледна точка на покорството, което Бог изисква, както свидетелства пророкът. Защото не говорих на бащите ви, нито им дадох заповеди за всеизгаряния и жертви в деня, когато ги изведох из египетската земя. Но това им заповядах, като рекох, «Слушайте гласа ми». Четем в Еремия, глава 7, стихове 22 и 23. На друго място той говори за лъжливите дела – защо харчите пари за онова, което не е хляб? Четем в Исаия, глава 55, стих 2 и глава 29, стих 13. И отново. На празно ми се кланят, като преподават за получение човешки заповеди. Четем в Матей, глава 15, стих 9. И така. Те не могат да се оправдаят от вината за това, че позволяват на нещастните хора да търсят в тези външни, несмислени дела праведност, на която могат да се позовават пред Бога и чрез която могат да застанат пред Небесния съд. Освен това, не е ли заслужено за клеймена измамата, чрез която те показват безсмислени церемонии, като някакви театрални представления или магически заклинания? Защото е сигурно, че всички церемонии, които не насочват хората към Христос, са опоручени и вредни. Но церемониите, които папството използва, са отделени от учението, така че те ограничават хората до външни белези, напълно лишени от смисъл. Накрая, тъй като Коремът е умел и изобретател, очевидно е, че много от техните церемонии са измислени от алчни свещеници като примамка да трупат пари. Но какъвто и да е техният происход, те всички се продават за неправедна печалба и ако искаме да изкореним нечистата и богохулна търговия, извършвана в църквата, Голяма част от тях трябва да се прекрати. Тези общи съображения се прилагат за всички традиции. Макар на пръв поглед да не излагам универсално учение относно човешките наредби въобще, а свързвам настоящото изследване изцяло с нашата епоха, все пак всичко изложено до тук е приложимо за всяка епоха защото винаги, когато хората се отдават на суеверната практика да се покланят на Бога с свои, собствени измислици, всички закони, постановени с тази цел, веднага се израждат в такива чудовищни злоупотреби. Защото проклятието, което Бог обявява, а именно да порази онези, които корововратно и сляпо му се покланят с човешки учения, не е ограничено до един век, но въжи за всички векове. Като неизменно следствие от това духовно заслепение, Хората, които презират Божиите наставления и предупреждения, с желание се обвързват с тези смъртоносни окови и в крайна сметка се въвличат във всякакви нелепости. Но ако без да се интересувате от обстоятелствата, просто искате да знаете същността, която през всички векове е характерна за онези човешки традиции, които трябва да бъдат отхвърлени от църквата и осъдени от всички благочестиви хора, определението, което вече дадохме е ясно и вярно, а именно, те включват всички закони, създадени от хора без основание и подкрепа от Божието Слово, с цел или да постановят начин на поклонение към Бога, или да налагат религиозни задължения върху съвестта като нещо необходимо за спасението. Ако към тях се добавят и другите злини, да замъгляват яснотата на благовестието чрез неограничения им брой, да не служат за назидание, да бъдат безполезни и произволни занимания, а не истинско упражняване на благочестие – да се създават за користолюбиви цели и направена печалба, трудни за спазване и осквернени с гибелни суеверия, ще разберем неизмеримата вреда от тях. Ако към тях се добавят и другите злини, да замъгляват яснотата на благовестието чрез неограниченият им брой, да не служат за назидание, да бъдат безполезни и произволни занимания, а не истинско упражняване на благочестие, да се създават за користолюбиви цели и неправедна печалба трудни за спазване и осквернени с гибелни своеверия, ще разберем неизмеримата вреда от тях. Римските наредби не могат да се смятат за църковни наредби. Нашите противници ще възразят, че тези традиции не са създадени от тях, а от Бога. Те казват, че за да не бъде заблудена, църквата е водена от Святия Дух, чиято власт е в тях. Ако приемем това, следва, че техните традиции са откровени от Святия Дух и не могат да бъдат отхвърлени, без това да означава нечести и презрение към Бога. И за да не изглежда, че правят нещо без подкрепата на някакъв по авторитет, те искат да повярваме, че голяма част от техните правила произлизат от апостолите. Те твърдят, че един случай е достатъчно доказателство за това, как апостолите са постъпвали в други случаи. Това е Иерусалимският апостолски събор, когато апостолите вземат решение, което обявяват на всички езичници, че трябва да се въздържат от оскверняване чрез идоли, чрез блудство и чрез яденето на удушени животни и кръв. Според деяния на апостолите глава 15, стихове 20 и 29. Вече обяснихме как, за да издигнат сами себе си, те лъжливо си присвояват името църква в глава 8, раздел 10 до 13. Ако в настоящият случай свалим всички маски и външен блясък, нещо, което всъщност трябва да е първата ни грижа, а също и наша най-висша полза, и размислим каква църква иска Христос, за да можем да следваме този образец, веднага ще стане ясно, че църквата няма право да пренебрегва ограниченията на Божието Слово и своеволно и безотговорно да налага закони. Законът, който веднъж е даден на църквата, не е ли неизменен? Внимавайте да изпълнявате всичко, което ви заповядвам, да не прибавяте към него, нито да отнемате от него. Четем във Второзаконие, глава 12, стих 32. И на друго място писанието ни предупреждава, не прибавяй към неговите думи да не бидате изобличи и се окажеш лъжец. Четем в Притчи, глава 30, стих 6. Тъй като не могат да отрекат, че това е заповед към църквата, те доказват непокорството си, когато противно на тези забрания добавят към Божието учение и дръзват да го смесват със своето учение. Не можем да се съгласим с заблудата, с която нанасят вреда и оскърбление на църквата. Трябва да разберем, че името на църквата се използва незаконно винаги, когато хората настояват за това безразсъдно човешко своеволие, което не се ограничава в границите заповядани от Божието Слово. Но произволно излиза извън тях и прибягва до своите измислици. В горния текст няма нищо сложно, неясно или неразбираемо. На цялата църква е забранено да прибавя или да отнема от Божието слово относно нещата, свързани с поклонението и заповедите за спасението. Но някой може да възрази. Това засяга само закона, който е последван от пророците и цялата наредба на благовестието. Признавам това, но в същото време пояснявам, че те са само изпълнение на закона, а не прибавяне и отнемане. И така, ако Господ не позволява да се добавя или отнема от служението на Моисей, макар и то да е обвито в покривало на неяснота, докато не даде по-ясно учение чрез своите слуги пророците и накрая чрез своя възлюбен син, защо да не предположим, че сега още по-строго ни е забранено да добавяме нещо към закона, пророците Псалмите и Евангелието, Господ не забравя и отдавна е заявил, че най-голяма мерзост и оскърбление за Него е поклонението с човешки измислици. Затова пророците прогласяват знаменателните изявления, които постоянно трябва да звучат в ушите ни. Защото не говорих на бащите ви, нито им дадох заповеди за все изгарени и жертви в деня, когато ги изведох от египетската земя, а това им заповядах. Слушайте гласа ми, и аз ще ви бъда Бог, и вие ще ми бъдете народ. И ходете по всичките пътища, които ви заповядам. Четем в Еремия, глава 7, стихове 22 и 23. Изрично заявявах пред бащите ви в деня, когато ги изведох от египетската земя, дори до днес, като става храно и заявявах. Слушайте гласа ми, четем в Еремия, глава 11, стих 7. Има и други пасажи в същият смисъл, но най-забележителният от всички е «Си изгаренията и жертвите по същият начин ли са угодни на Господа, както и послушанието на Господният глас?» Ето, послушанието е по-приемливо от жертвата и покорността от пластината на овни. Защото непокорството е като греха на врачуването и опорството като нечестието и идолопоклонството – според първа книга на царете, глава 15, стихове 22 и 23. Следователно, лесно можем да докажем, че когато някой се опитва чрез авторитета на църквата да защитава тези човешки изобретения, той не може да се оправдае от обвинението в нечестие и незаконно си присвоява името на църквата. Римските наредби не произхождат от апостолите, нито от апостолското предание. Затова ние с основание се противим на тази тирания на човешки традиции, която безогледно се налага върху нас от името на църквата. Не се подиграваме на църквата, както нашите противници с цел да ни оклеветят, несправедливо ни обвиняват, но и отдаваме похвала за най-голямо покорство. Самите те нараняват църквата, като я представят непокорна пред нейният Господ, когато твърдят, че тя може да престъпва границите на това, което Божието Слово позволява да не говорим за смесицата от безрами и злонамереност в това, че непрекъснато претендират за властта на църквата, а в същото време прикриват и заповедта, която Господ ѝ е дал, и покорството, което тя дължи на тази заповед. Но ако както е редно, нашето желание е да сме в съгласие с църквата, много по-важно е да размислим и да си спомним заповедта, която Господ е дал и на нас, и на църквата, да му се покоряваме в единомислие. Защото не може да има съмнение, че най-добрият начин да сме в съгласие с църквата е когато самите ние сме покорни на Господ във всичко. Да приписваме на апостолите происхода на традициите, чрез които църквата досега е била огнетявана, е просто измама. Тъй като цялата същност на учението на апостолите е, че съвестта не трябва да бъде обременявана с нови правила, нито поклонението към Бога умърсявано с нашите измислици. Следователно, ако се вярва на древните свидетелства и записи, това, което тези хора приписват на апостолите, не само не име било познато, но и апостолите никога не са чували за него, не можем да им позволим да твърдят, че повечето от техните постановления, макар да не са били предавани в писмен вид, са били приети в употреба в практиката, тъй като са неща, които не са можели да разберат. Токато Христос е бил в света, но са научили след това чрез откровение от святия Дух. Смисълът на този текст обясних на друго място в глава 8, раздел 14, от четвърта книга на Институти на християнската религия. По отношение на настоящият въпрос, те наистина се позорят сами, защото всички тези тайни, които според тях толкова дълго не са били разкрити на апостолите, са отчасти юдаистски или езически ритуали. Едните от древни времена разпространявани сред юдеите, а другите сред всички езичници – и отчасти нелепи жестикулации и безсмислени церемонии, които могат да се извършват прилежно от невежите свещеници без разум, дори от деца и клоуни, така че изглежда невъзможно да се намерят по-подходящи служители за такива жертвоприношения. Дори да нямаше древни свидетелства, хората със здрав разум могат да преценят от самото естество на нещата, че тези многобройни ритуали не са се появили в църквата изведнъж, а постепенно са навлизали. Натрупването на безполезни ритуали след апостолския период. За да не стана отекчителен, като изброявам всичките, ще се задоволя с един пример. При апостолите е имало голяма простота при ритуала на Господната вечеря. Техните непосредствени наследници въвеждат някои допълнения към Неговата тържественост, които не трябва да се отхвърлят но в последствие несмислените подражатели, чрез постоянно добавяне и свързване на различни елементи, са ни оставили тези свещенически одежди, които виждаме в богослужението, тези ултарни украси, тези размахвания на ръце и цялата смесица от безполезни правила. Но те възразяват, че в древността е бил разпространен възгледът, че нещата, които се вършат със съгласието на цялата църква, произлизат от апостолите. Те цитират Августин като свидетел за това – затова ще дам кратко обяснение на казаното от него. Онези неща, които се спазват по целия свят, можем да приемем като утвърдени или от самите апостоли, или от Вселенските събори, чийто авторитет в църквата е най-благотворен, като годишното празнуване на страданията на Господ, Възкресението и Възнесението, слизането на Святия Дух и всеки друг празник, отбелязан от църквата навсякъде, където съществува християнска общност. Тъй като изрежда толкова малко примери, очевидно неговата цел е да припише тогава спазваните правила на автори, заслужаващи доверие и почит. Правила, които са ограничени на брой, разумни и полезни за поддържането на реда в църквата. Каква разлика с възгледа на нашите римски учители, които настояват, че и най-незначителната церемония, изпълнявана от тях, произхожда от апостолите? Тълкуване на думите на Августин. Ще ви дам само един пример. Ако някой попита, откъде вземат те своята светена вода, те веднага ще му отговорят. От апостолите. Известно ни е кой римски епископ, от когото историята проследява това ново и който, ако беше допуснал апостолите до своя събор, със сигурност не би оскверни кръщението с един чущ и неуместен символ – Макар, че не ми изглежда, вероятно, произходът на това освещаване да е толкова древен, колкото историята казва. Защото, когато Августин казва, че някои църкви по негово време отхвърлят външното подражание на Христос по отношение на измиването на краката, за да не изглежда, че този ритуал се отнася за кръщението, той показва, че по онова време няма никакъв вид измиване, което да прилича на кръщение. Както и да е. Никога не бих допуснал, че духът на апостолите е дал началото на това всеки дневно действие, чрез което кръщението е повторено в някаква форма на припомняне. Не отдавам значение на факта, че на друго място Августин приписва други неща на апостолите. Тъй като той се основавал само на догадки, те не са достатъчни да си състави мнение относно такъв важен въпрос. Накрая, макар че трябва да признаем, че нещата, които той споменава, произлизат от апостолския период, има голяма разлика между утвърждаването на някакво упражнение в благочестие, което вярващите могат да изпълняват със свободна съвест или да се въздържат от него, ако смятат, че спазването му не е полезно. И е налагане на закон, който заробва съвестта. И така, всъщност, който и да е авторът, от който те произлизат, като виждаме големите злоупотреби, до които са довели, няма причина да смятаме, че като отменим тези правила, Отправяме непряко обвинение към него, тъй като той никога не ги е препоръчал по такъв начин, че да ни поставя под непроменимото и неумолимо задължение да ги спазваме. Решенията от деяния на апостолите глава 15 стих 20 Твърдението, че се позовават на примера на апостолите, не помага много за защитата на тяхната тирания. Според тях, апостолите и старейшините на ранната църква са приели постановление без одобрение от Христос, чрез което те заповядват на всички язичници да се въздържат от идоложертвено, от яденето на удушени животни и кръв, както четаем в Деяния на апостолите глава 15, стих 20. Ако това е било позволено за тях, защо на техните наследници да не се позволи да подражават на този пример винаги, когато обстоятелствата го изискват? Бих искал те винаги да им подражават в това и в други отношения. Защото съм готов да докажа достатъчно обосновано, че тук апостолите не са постановили и утвърдили нищо ново. Защото, когато на този събор Петър заявява, че изпитват Бога, когато налагат върху учениците хомот, той би опровергал собствения си аргумент, ако след това позволява върху тях да се налага хомот. Но ако апостолите със своя власт забраняват на езичниците да докосват идоложертвено, да ядат удушени животни и кръв, това би означавало да наложат хомот върху езичниците. Остава проблемът, че те все пак очевидно им забраняват. Но той лесно може да се разреши, като разгледаме по-внимателно смисъла на тяхната заповед. Първото поред и главното по важност е, че езичниците трябва да запазят свободата си, която не трябва да бъде ограбвана и да не бъдат отекчавани с наредбите на закона. То тук заповедта е изцяло в наша полза. Оговорката, която следва непосредствено, не е нов закон наложен от апостолите, а е Божията вечна заповед против нарушаването на любовта, което не отнема нито Йота от тяхната свобода. Тя само напомня на езичниците да се съобразяват с брата си и да не злоупотребяват със свободата си, като създадат съблазън. Затова вторият аспект на тяхното решение е, че езичниците трябва да употребяват безвредна свобода, без да поставят съблазън пред братята. Все пак те заповядват едно определено нещо, а именно. Показват и настояват, както е било целесообразно за времето си, да се избягват у нези неща, чрез които може да се постави съблазъм пред братята, но не добавят нищо от себе си към Вечният Божий закон, който забранява съблазняването на братята. Дългът към слабите братя. Както в случая, когато верните пастери, управляващи църкви, които все още не са добре устроени, трябва да обявяват на своите паства да не ядат месо в петък, докато слабите сред тях не станат силни. Или да работят в празник или и други подобни неща, въпреки че ако пренебрегнем въпроса за суеверието, тези неща сами по себе си са без значение. Все пак, там, където има съблазъм пред братята, те представляват грях. Така че в някои случаи вярващите не могат да дават този пример на слабите братя, без да наранят дълбоко съвеста им. Само един клеветник би казал, че онези, които единствено забраняват позорните постъпки, които техният учител изрично е забранил, са налагали нови закони. Единствената цел на апостолите при премахването на поводите за съблазън е била да наложат Божия закон, който забранява съблазънта. С постановлението на събора те казват «Господ ви е заповядал да не наранявате слабия брат, но не можете да ядете идоложертвено, месо от удушени животни и кръв, без да съблазнявате слабите братя. Затова изискваме от вас, според Господното Слово, да не ядете за съблазън. И за да докажем, че апостолите са имали това предвид, най-добрият свидетел е Павел, който пише следното, несъмнено според възгледите на събора. И така, относно яденето от идоложертвеното, знаем, че никакъв Бог изобразен от идол няма на света и че няма друг Бог, освен един – но това знание го няма у всички и някои, които и до сега възприемат идолите според обичаите на езичниците, ядат месото като жертва на идолите и съвестта им, като е слаба, се осквернява. Но внимавайте, да не би по някакъв начин тази ваша свобода да стане спънка на слабите. Четем в първо коринтени, глава 8, стихове от 4 до 9. Всеки, който внимателно разсъждава върху това, няма да допусне да му налагат измамата, която тези хора използват, когато като прикритие на своята тирания твърдят, че чрез свое постановление апостолите са започнали да нарушават свободата на църквата. Но за да бъдат принудени да признаят верността на това обяснение, нека отговорят с каква власт са се осмелили да отменят същото това постановление – защото вече не е имало опасност от тези съблазни и несъгласия, които апостолите са желаяли да премахнат и са знаели, че законът трябва да бъде преценяван според своите цели. И след като законът е постановен заради любовта, в него не се изисква друго, освен това, което изисква любовта. Като признават, че нарушаването на този закон не е нищо друго, освен нарушаване на любовта, не свидетелстват ли, че той не е външно допълнение към Божия закон, а истинско и просто приспособяване на закона към времената и обичаите, за които е бил предназначен? Традициите и човешките нововъведения в поклонението са осъдени от писанието и от самия Христос. Позоваването на авторитета на църквата противоречи на свидетелството на писанието. Макар, че такива закони са стократно несправедливи и вредни за нас, те пак твърдят, че трябва да ги спазваме без изключение. Защото от нас е изисквало не да се съгласяваме с заблудите, а само да се покоряваме на строгите заповеди на хората над нас. Заповеди, които не можем да отказваме да изпълняваме. Според Първо Петър, глава 2, стих 18. Но тук и Господ идва на помощ на Своето Слово и ни освобождава от това робство, като потвърждава свободата, която е заплатил за нас, чрез своята свята кръв и ползата, от която многократно потвърждава чрез Словото Си. Защото това, което се изисква от нас, не е, както тези хора нечестиво твърдят, да издържим мъки и страдания в тялото си, а да бъдем изтезавани в съвестта си и доведени до робство, с други думи, да бъдем ограбени от ползата от Христовата кръв. Нека обаче за сега да пренебрегнем това, сякаш не е от значение за тази тема. Но ще сметнем ли за незначително това, че Господ е лишен от Своето царство, което Той така строго изисква само за себе си? Винаги, когато Му се покланят с закони, измислени по човешки, Той е лишаван от царството си, тъй като Неговата воля е да бъде единствен законодател на Своето поклонение. И за да не смята никой, че това е незначително нещо, нека да чуем присъдата на самия Господ. Понеже този народ се приближават до мен с устата си и ме почитат със устните си, но са отстранили сърцето си далеч от мене и благоволението им към мене е по човешки получения, изучени папагалски, за това ще пристъпя да направя чудно дело между този народ. Да, чудно и странно дело, и мъдростта на мъдрите им ще изчезне, и разумът на разумните ще се скрие. Стихове 13 и 14. А на друго място заявява, обаче на празно ми се кланят, като преподават за получение човешки заповеди. Според Матей, глава 15, стих 9. И наистина, когато децата на Израил се умърсяват с многобройни идолопоклонства, причината за това зло се корени в тази скверна смесица не спазване на Божиите заповеди и създаване на нови начини на поклонение. Затова свещената история разказва, че преселниците, които асирийският цар довежда до Вавилон, за да населяват Самария, са били разкъсани и избити от диви зверове, защото не са познавали съдбите или заповедите на Бога на тази земя. Според четвърта книга на царете, глава 17, стихове от 24 до 34. Макар и да не са направили нищо погрешно в ритуалите, Бог не би одобрил тяхната външна, суетна показност. След това той не престава да ги наказва за това, че нарушават Неговото поклонение, като въвеждат необичайни практики, чужди на Неговото слово. По-нататък се казва, че ужасени от Божието осъждение, те възприемат ритуалите, предписани в закона, но тъй като все още не са се покланяли на Бога в чистота, Писанието споменава два пъти, че са се бояли от Него и все пак не са се бояли. От това заключаваме, че част от почита, която му дължим, се състои в това да му се покланяме по начина, който той е заповядал, без да го примесваме със собствени нововъведения. Благочестивите владетели в древни времена многократно са възхвалявани, според четвърта книга на царете, глава 22 и други места. За това, че спазват всичките му заповеди и ни най-малко не се отклоняват от тях. Дори да няма открита проява на нечестие в измисленото поклонение, то е строго забранено от духа, тъй като е отклонение от Божията заповед. Жертвеникът на цара Хас, направен по образец на този в Дамаск, според четвърта книга на царете, глава 16, стих 10, може да е изглеждал като допълнителна украса в храма, тъй като намерението е било там да се принасят жертви единствено на Бога. И това да става по по-бляскав начин, отколкото на предишния древен ултар. Но виждаме как Духът мрази този безочлив опит, и то не по друга причина, а защото човешките изобретения в поклонението към Бога са нечестиво извръщение. И колкото по-ясно е изявена Божията воля, толкова по-малко извинение имаме за своята дързост да постъпваме по собствената си воля. Затова вината на Манасия става още по-голяма поради това, че е издигнал нов ултар в Ярусалим, за който Бог казва: В Ярусалим ще настаня името си. Четем в четвърта книга на царете, глава 21 стихове, 3-4. Тъй като с това открито се отхвърля Божията власт. Опороченото поклонение е мерзост пред Бога. Много хора се очудват защо Бог така сурово заплашва, че ще нанесе ужас и ще покрие със срам хората, които му се покланят по човешки заповеди. И заявява, че напразно го почитат според човешки предписания. Но ако разсъдят, че същността на религията, т.е. на небесната мъдрост, е да зависим единствено от Бога, те ще разберат, че Господ основателно мрази такова осквернено служение, което му предлагат според прищевките на човешката воля. Защото, макар че има външна показност на смирение в покорството на унези, които в поклонението към Бога спазват тези заповеди, в действителност не са смирени, защото налагат върху Бога своите собствени закони. Това е причината апостол Павел така настойчиво да ни предупреждава да внимаваме да не бъдем заблуждавани от човешки предания и от това, което се нарича етелотрескея, т.е. произволно поклонение, поклонение, измислено от хора, без потвърждение от Бога. Наистина е така. Трябва да сме глупави по отношение на нашата собствена мъдрост и на всяка човешка мъдрост, защото единствено на него подобава да е мъдър. Но това правило по никакъв начин не се спазва от онези, които се стремят да се докажат пред него чрез нищожни правила, измислени по човешки и против неговата воля му налагат извратено покорство според човешката воля. Това е пътят, който е бил следван в продължение на няколко века и все още се следва днес в онези места, в които властта на създаването се смята за по от властта на създателя, където религията, ако това заслужава да се нарича религия, се омърсява с все по-многобройни и по-нелепи суеверия от самото езичество. Защото какво би могъл да роди човешкият разум, освен неща плътски и безмислени, но приятни за своите създатели? опровержение на римските аргументи. Като твърдят, че Самуил е принасял жертви на Бога в рама и макар, че го е направил противно на закона, все пак е било угодно на Бога. Четем в първа книга на царете, глава 7, стих 17, следва да отбележим, че той не поставя втори жертвеник като альтернатива на единственият истински ултар, но тъй като мястото на ковчега на завета все още не е установено, той принася жертви там, където живее – като най-удобно място. Определено намерението на святият пророк никога не е било да прави някакво нововведение в свещените неща, по отношение на които Господ така строго е забранил да се добавя или отнема каквото и да било. Случая с Маное смятам за извънреден и специален. Той, макар и обикновен човек, принася жертва на Бога и то не без Божието одобрение, защото не го прави безразсъдно и своеволно, а по божествено вдъхновение. Четем в съди глава 13, стих 19. Историята на един човек, който не е по-нисш от Маное, е поразително доказателство до каква степен Бог мрази всички човешки измислици в поклонението, а именно Гедеон, чието ефот донася проклятие и разруха не само върху самия него и дома му, но и върху целият народ. Четем в съди глава 8, стих 27. Накратко, Всяко произволно нововведение, чрез което хората желаят да се покланят на Бога, не е нищо друго, освен омърсяване на истинската святост. Предупреждението на Христос срещу кваса на фарисеите Нашите противници възразяват с думите на Христос, че трябва да се носят непоносимите бремена, наложени от книжниците и фарисеите. Четем в Матей глава 23 стих 3. Но тогава, защо на друго място той предупреждава да се пазим от кваса на фарисеите в Матей, глава 16, стих 6? Като квас означава, според обяснението на Евангелист Матей, всяко човешко учение, което се примесва с чистото Божие Слово. Кое може да бъде по-ясно от това, че ни е заповядано да отхвърляме и избягваме цялото им учение? От това става напълно сигурно, че в другия текст нашият Господ никога не е имал предвид съвестта на Божият народ да бъде измъчвана от дребнавите традиции на фарисеите. И самите думи не са в този смисъл, освен ако не бъдат съзнателно изопачени. Наистина, когато нашият Господ започва да бичува обичаите на фарисеите, първо наставлява своите слушатели – че макар и да не виждат добър пример в живота на фарисеите, не трябва да престават да вършат това, което те ги получават, когато седят на Моисеевото седалище, т.е. когато обясняват закона. Следователно, неговото намерение е да предпази обикновените хора да не започнат да презират учението поради лошия пример на своите учители. Но тъй като мнозина не са водени от здравият разум, а винаги искат някакъв авторитет, ще цитирам един пасаж от Августин в същия смисъл – над Господната кошара са поставени хора, от които някои са верни, а други само наемници. Верните са истинските пастири, но разберете, че и наемниците са необходими. Защото много хора в църквата, като търсят земни облаги, проповядват Христос и чрез тях говори Христос, и овцете следват не наемника, а пастира чрез наемника. Научете се, че наемниците са назначени от самия Господ. Той казва, Книжниците и фарисеите седят на Моисаевото седалище. Правете каквото ви казват, но не вършете техните дела. Това означава, слушайте гласа на пастира чрез наемниците. Като седят на седалището, те получават Божия закон и следователно Бог получава чрез тях. Но когато получават от себе си, не ги слушайте и не вършете каквото ви казват. Необходимостта от църковни наредби. Но тъй като много невежи хора, които чуват, че е нечестиво да бъде обвързана съвестта и суетно да се покланяме на Бога с човешки традиции, заклеймяват всички закони, чрез които се установява редът в църквата, ще бъде уместно да избягваме тяхната заблуда. Наистина, тук опасността от грешки е голяма, защото на пръв поглед не е лесно да открием съществените разлики между двете неща. Но аз накратко ще изясня въпроса, така че никой да не може да се заблуди поради приликата. Първо, нека да разберем, че ако във всяко човешко общество е необходимо някакво управление, за да се осигури общественият мир и да се поддържа разбирателство, ако в процеса на работата винаги трябва да се спазва някакъв етикет, който общественото приличие и самата човечност изискват от нас да не пренебрегваме, това въжи в най-голяма степен за църквите, които се поддържат най-добре, когато имат добре съставени във всяко отношение на редби, без които не може да съществува съгласие. Следователно, ако искаме да осигурим безопасността на църквата, трябва винаги внимателно да спазваме увещанието на Павел, да правим всичко с приличие и ред. Според Първо Коринтени, глава 14, стих 40. Но като виждаме, че има такова разнообразие в човешките обичаи, такава разлика в начина на мислене, такава несъвместимост в техните преценки и склонности, никоя уредба не е достатъчно здрава, ако не е подкрепена от определени закони, нито могат да се спазват ритуали, без да имат определена форма. Следователно, ние сме толкова далеч от осъждане на законите, които водят до това, че твърдим, че тяхното премахване би лишило от сила църквата, би я обезличило и унищожило. Защото увещанието на Павел да вършим всичко с приличие и ред, не може да се спази, ако редът и приличието не се осигурят с добавянето на наредби, т.е. задължения. Но в тези наредби винаги трябва да имаме предвид уточнението, че не трябва да се смятат за необходими за спасението, нито да налагат върху съвестта религиозно задължение – те не трябва да бъдат сравнявани с поклонение към Бога, нито да заместват благочестието. Проблемът за правилните църковни наредби. Така имаме най-превъзходен и сигурен начин да разграничаваме от нези нечестиви наредби, чрез които, както казахме, истинската религия е упоручена, а съвестта покварена и законните правила на църквата, ако помним винаги следните неща че в святото събрание на верните всичко трябва да се върши с приличие и с подходящо достоинство и че в човешкото общество трябва да се въдворява ред чрез определени задължения на умереност и човечност. Защото когато се знае, че даден закон е създаден заради общественото приличие, няма място за суеверието, в което изпадат онези, които измерват поклонението към Бога с човешки измислици. От друга страна, когато за един закон се знае, че е предназначен за обща употреба, се премахва онази лъжлива представа за неговата задължителност и необходимост, която тревожи съвестта, когато традициите се определят като необходими за спасението, тъй като в това не се цели нищо друго, освен поддържането на любовта чрез общи усилия. Но може би е уместно да покажем по-ясно какво означава приличието, което Павел препоръчва и какво означава ред според 1 Коринтени, глава 14, стих 40. Целта на приличието е, отчасти чрез употребата на ритуали, които пораждат благоговение към святите неща, да бъдем подбудени към благочестие и отчасти да станат напълно видими скромността и благоразумието, които трябва да се проявяват във всички почтени дейности. В реда на първото нещо е управляващите да познават закона и правилото на доброто управление – докато управляваните да привикнат към покорство и добра дисциплина. Второто нещо е, чрез правилната уредба на църквата, да се осигурят мир и спокойствие. Истинско благоприличие в поклонението, а не театрално представление. Следователно, не трябва да наричаме приличие онова, което служи единствено за светно удоволствие. Например, това, което се вижда в театралните представления, които римокатолиците показват във своите публични богослужения, където се вижда единствено външна маска на безполезен блясък и пишност без съдържание. Но наричаме приличие онова, което е подходящо за почитането на святите тайнства и представлява уместно упражнение в благочестие или поне е подходяща украса, пригодена за самото действие и не е безплодно, но напомня на вярващите за голямото смирение, сериозност и страхопочитание, с които не трябва да се отнасят към святите неща. Нещо повече, за да бъдат упражнения в благочестие, ритуалите трябва да ни водят непосредствено към Христос. По същия начин, редът не трябва да се състои в онази безполезна пишност, която ни заслепява единствено с външен блясък, а в наредбата, която премахва всякакво безредие, варварство, непокорство, всякакъв смут и припирни. За първия вид имаме примери в 1 Коринтини, глава 11, стихове 5 и 21, където Павел казва, че плътските страсти не трябва да се проявяват в святата Господна вечеря, че жените не трябва да се появяват на обществени места непокрити – и има много други неща в нашата всекидневна практика, като молитва на колене и с непокрита глава, изпълнение на Господните тайства не безразборно, а с някаква степен на достоинство, известна тържественост при погребението на мъртвите и прочие. Във втората група са часовете, отделени за обща молитва, проповеди и тържествени служби. По време на проповедите тишина и спокойствие, седене по местата, пеене на химни, дни за Господна вечеря забраната на Павел жени да проповядват в църквата и прочие. Към нея могат да се добавят и правила за запазване на църковната дисциплина, като катехизиране, църковни порицания, отлъчване, пости и така нататък. Така всички църковни наредби, които приемаме за святи и полезни, могат да се сведат до две групи. Едната свързана с ритуалите и церемониите, а другата с дисциплината и мира. робството и свободата на църковните наредби. Но тъй като тук съществува опасност, от една страна лъже епископите да открият в това основание за нечестивите си и тиранични закони, а от друга, поради страх от горните злини, да се отхвърлят всички закони, колкото и святи да са те. Тук е уместно да заявя, че одобрявам само у нези човешки наредби, които са основани върху Божият авторитет и водят началото си от писанието – и, следователно, са напълно божествени. Да разгледаме, например, колениченето по време на обща молитва. Въпросът е дали това е човешка традиция, която всеки има право свободно да отхвърля или пренебрегва. Твърдя, че е човешка традиция и едновременно божествена. Тя е божествена, доколкото е част от приличието, чието спазване се препоръчва от апостола, а човешка доколкото конкретизира това, което е показано по принцип, а не ясно заявено. От този пример можем да преценим какво трябва да мислим за целия разглеждан аспект, а именно, че в своите святи слова Господ е обхванал и ясно е разкрил обобщението на праведността и всички части на поклонението към Бога и всичко необходимо за спасението. Затова относно тях трябва да слушаме единствено нашият Учител Христос. Но тъй като не е благоволил да предпише всяка подробност, която трябва да спазваме във външната дисциплина и ритуалите, Предвидил е, че това зависи от конкретната епоха и че една форма няма да е приложима за всички времена. В тях трябва да прибягваме към общите правила, които е дал, като от опит познаваме кое е необходимо за църквата, за реда и приличието. Накрая, тъй като той не ни е дал някаква изрична заповед, защото нещата от такова естество не са необходими за спасението, и тъй като назиданието на църквата трябва да бъде съобразено с различните условия на всяка епоха и народ, ще бъде уместно според интереса на Църквата да променяме и отменяме старите форми, както и да въвеждаме нови. Наистина признавам, че не трябва да измисляме безразсъдно нови форми, било постоянно, било поради незначителни поводи. Любовта е най-добрият съдия за това, кое наранява или назидава. Ако и позволим да ни води, ще имаме успех. Църковните наредби сравнени с това правило за робството и свободата. Относно нещата, които са установени според това правило, задължение на християните е да ги спазват наистина със свободна съвест, без никакво своеверие, но също и с благочестиво и искрено желание за покорство. Те не трябва да се отнасят към тях с презрение, нито да ги подминават с безгрижно безразличие, далеч по-малко да ги нарушават горделиво и непокорно. Ще попитате каква свобода на съвестта може да има в такива строги правила. Тази свобода ще се изяви по удивителен начин, когато заявим, че това не са непроменими и вечни задължения, с които сме обвързани, а външни правила за човешката немощ, които макар да не са необходими за всички, все пак всички използваме, защото сме задължени да пазим взаимната любов помежду си. Можем да видим това в примерите по-горе. Да не би религията да се състои в женското бунета, да е незаконно за жената да излиза с непокрита глава? Да не би нейното мълчание да е постановено с вечна заповед, чието нарушаване е най-голямо нечестие? Има ли някакво тайнство в колениченето или в погребването на мъртво тяло, което ако не бъде изпълнено, ще бъдем провинени в нечестие? В никакъв случай. Защото ако някоя жена трябва да се притече на помощ на своята съседка толкова бързо, че няма време да покрие главата си, това, че е излязла с непокрита глава, не е грях. И има случаи, когато за нея е уместно да говори, както в други да мълчи. Нищо не пречи на човека, който поради болест не може да коленичи, да се моли прав. Накрая, по-добре е бързо да се погребе един мъртвец, отколкото поради липса на погребални одежди – или отсъствието на унези, които трябва да присъстват на погребението, да се чака докато тялото изгние непогребано. Все пак, в тези неща обичаите и правилата на страната, накратко, човечността и правилата на приличието определят какво трябва да се прави или да не се прави. Така, ако се допусне някаква грешка поради неблагоразумие или невнимание, не се извършва беззаконие, но ако бъде направено от презрение, Такова непокорство трябва да бъде порицано. По същия начин са без значение дните и часовете, формата на сградите, какви псалми се пеят всеки ден. Но е правилно да има определени дни и предварително установени часове и място подходящо за събрание, за да запазим мира. Защото объркването в тези повторостепенни неща ще предизвика пререкания и раздори, ако на всеки се позволи по своя воля да променя това, което е свързано с общия ред. Ако тези неща бъдат определени като спорни и оставени на решението на всеки отделен човек, не всички хора ще бъдат съгласни с едно и също положение. Но ако някой започне да създава разцепление във връзка с тези неща и иска да се представя за по-мъдър, отколкото е, нека да размисли как би оправдал поведението си пред Господа. Отговорът на Павел трябва да е достатъчен за нас. Но ако някой мисли да влиза в пререкание за това, ние нямаме такъв обичай, нито Божиите църкви. Четен в Първокоринтени, глава 11, стих 16. Правилата трябва да бъдат малко наброй и назидателни. Нещо повече. Трябва с най-голяма бдителност да възпрепятстваме на влизането на всяка заблуда, която може да умърси или упорочи тази чиста употреба. Ще успеем да направим това, ако всички правила, които използваме, са очевидно полезни и много малко на брой, особено ако към това се добавят полученията на верния пастир, които могат да предотвратят навлизането на погрешни възгледи. Следствието от този начин на действие е, че във всички тези неща всеки човек запазва своята свобода и в същото време доброволно я подчинява на определена необходимост, доколкото го изискват приличието и любовта, както говорихме. След това, за да не изпаднем в някакво суеверие, когато спазваме тези неща и да не изискваме с голяма строгост твърде много от другите, нека да не смятаме, че поклонението към Бога се усъвършенства чрез множеството церемонии. Нека една църква да не презира друга поради разликите във външната дисциплина. Накрая, вместо тук да полагаме някакъв вечен закон за самите себе си, нека да определим като цел и предназначение на правилата на зиданието на църквата – заради която без съблазън да позволяваме не само нещо да се промени, но дори правилата, които преди това сме следвали да бъдат преобърнати изцяло. Защото нашият век е доказателство, че условията на времето позволяват определени правила, които иначе не са нечестиви или непристойни, да бъдат отменени според обстоятелствата. Такова е било невежеството и слепотата на предишните векове. С такива погрешни идеи и коравовратно увлечение църквите са се придържали към церемониите, че сега едва ли биха могли да бъдат очистени от чудовищните суеверия, без да се премахнат множеството ритуали, които, вероятно, са основателно установени в миналото и сами по себе си не съдържат някакво нечестие.